الله أكبر الله أكبر Слезай. Айде, бега. Обичам те. Какво стана? Не плачи. Машаллах. Ей, Юр, дай вода, че бея жален. Топло. Бягай да точи студена. Далеко е водата, Осман бей.
Аферин, Георино. Такъв бабаит не бива да се трепе. Я, бебе Кире, слез от коня. Слез да видим кой от двама ви е по-ербаб. Слизай. Слизай! Георг Пищов не бара. Резил! Гледай са, Георг. Хубаво гледай. Мърдай, ма! Мърдай! Ah!
Хайде, хайде, чеда. Кажи, тати. Кажи. Хайде, дъщи. Господи Боже наш, послушай нашия молитвен глас и направи да оздравее тая твоя рабиня Мария от налегналата е душевна болест и да се обърне към теб, нашия Спасител и Господ, и да получи вечното спасение. Амин. Дали ще проговори детето ми, отче? Следвай волята Божия, чадо, и детето ти ще проговори. Я, чедо, кажи ми нещо. Хайде, де. Кажи ми нещо. Следвай волята Божия, чадо, и детето ти ще проговори.
Слизай долу. Слизай! Слизай долу! Слизай! Слизай, ще те убия! Слизай долу! Ви! Бягай! Ви! Бягай! Бягай!
Бързай! Убивай! Козирог.
Бягай! Бягай! Бягай!
баща! Мария! Пусти. А? Коя си ти? Аз съм Ахряни. Ахряни! Ти? Ти си? Ти си християнка? Thank you.
те убия! Ще те убия! Ще те убия! Аз ще те убия!
Мария. Мария? Ти си Мария? Мария. А сега кажи, обичам те. Обичам. Обичам те. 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 Ако май Бог е един, само дето му викаме различно. Аллаху акбар.
Аллаху екбер! Аллаху екбер! Аллаху екбер! Аллаху екбер! Бисмиллахи рахману рахим! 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 Аллаху екбер! Аллаху екбер! Аллаху екбер! Эшхеду ан ла илляха илля Аллах! Эшхеду ан ла илляха илля Аллах! Эшхеду анна Мухаммеда Расуля Аллах! Эшхеду анна... Баща.
Мария. Обичам те. Thank you.
Биршуа. Да, господарю. Биршуа. Единствен лъч мой. Обичам те. Hey!
Бягай!